Кога ще дойде, кога? Не знам, чакаме да дойде полицая, да нас защити. Някак си да дойде полицая, да нас защити, че по земята има кръв. И викаме полиция, никой не идва. А седи до нас. По земята има кръв. Да дойде все пак някой да нас защити. Ето е кръвта, там е колегата ви, говори на камерата, той не идва. Какво правим? Кой ви удари? Сетите се. Той колегата ви го пусна да избяга, те му го посочиха и стоя и гледа. Аз го посочих на покрай полицая, имам запис. Камерата има как не сочи човека. Кой сега? Как да ви кажа? Кой? Къде е заминал вече? Нали има камери по улиците, тия камери охранителните, няма ли? То скачука беше, бе. Скачука и замина. Нали ти го видя? Аз близо бях до тебе, като се видях, че тук стана екшън. Направо като го удреха. Той първо даже налетя на дядото, скъса му плаката и после вие като направихте забележка. Вие му направихте забележка и накрая вие го изявахте. Това са просто едни подкупни провокатори, дето за 20 лева с извинение задника си дават. И вече от трети ден тук и викат Варна разединена била. Те набият из улиците платени провокатори всеки ден. Наръгват на... Какво трябва да направим да влезем?